Ако и вие искате някой ден да ви изберат за мъж или жена на годината, уважаеми зрители, инвестирайте в хора с потенциал. Видимо, метода на господин Теодосиев работи. Сега обратно на социологията. Избрали сте да поговорим за тема номер 2, която е веднъж да изкарам пари, чиста истина или капан за наивници. Доста голям процент, 49%, почти половината от всички анкетирани си задават този въпрос. Имат ли парите потенциала да ми решат проблемите? Сега аз не съм пастор или поп, но мога да говоря от позицията на читател и ползвател на ето тази книга, виждате Библията. Това е много удобен подход, защото ако се усъмните в нещо казано, веднага може да го проверите вътре, има и книгата навсякъде. Съмнението е хубаво нещо, така че съмнявайте се, проверявайте и ние така ще направим по темата пари и вяра. Ще се съмняваме и ще дискутираме заедно с сценариста на Роговете Иво Ганчев. Здрасти, Ивчо. Здрасти, Теньо. Темата е видя. Чудесно е. Ще ми оправят ли парите годината, и ако ги изкарам. Ти от кои хора си? Обикновено около нова година има такива баници, нали, с късмети и се теглят неща. Повече хора се радват, като изтеглят паричката. Може би точно в този процент сте, 49%. Ти от кои си? Аз така честно най-се радвам на баницата. На баницата. И после, така ще кажа, пък ти ще извадиш извода. Да. Тая година много парички. Така ли се падна? Да. Обаче, така най-това, което най-много имам нужда, не се купува с парички. Ама колкото и да са. Ти ми кажи какво. Дали съм се зарадвал, примерно. Да. И сега ще разчепкаме тази тема. Аз ти предлагам за вход в темата да тръгнем от един текст в Библията, който сме го чели със сигурност и ти, и аз, и всеки, който е чел тази книга, който според мен е криво разбран. Той касае парите и понеже вероятно е криво разбран, поне така мисля, кажи и ти след малко какво мислиш, много хора странат от вярата и си мислят, че вяра и пари това са взаимно изключващи се понятия. Имаш ли някакви предположения кой е текст? Да. Я това да видим е дали ще го оцелиш. По-скоро камила ще влезе преди глини уши, отколкото богат в небесто царство. Да, абсолютно оцели. Искаш ли да кажеш на уважаеми зрители набързо историята? Аз мисля, че мога да объркам, защото тук има много обстоятелства има. Тълкования, нали, всъщност. Даже съм чел, че става въпрос камила, всъщност било камилус, което нали, било корабно въже да се вдене в игла. Съм го чувал. Другото нещо, което съм чувал е, уважаеми зрители, че на града Йерусалим имало много порти и една от портите се е казвала иглени уши. Да, и тя била толкова малка, че през нея не може да мине натоварено животно и трябва да свалиш товара от животното, за да влезе то вътре. Така че затова камила е било проблемно да влезе в града. Добре, да разкажем накратко историята на зрителите. Значи историята е следната. Един богат младеж, така казва Библията, отива един ден при Христос и му казва: учителю, благи, какво да направя, какво добро да направя, за да придобия вечен живот. И Христос му казва: пази 10 Божи заповеди. Това направи. Той казва: аз тях съм ги опазил от младостта си. Исус тогава му казва: ами, виж, щом това си направил, едно само нещо не ти достига. Продай си целия имот, раздай парите на бедните и това е. И Библията казва, че тук този човек се огорчава и си тръгва. При което Христос казва на учениците си тия въпросни думи, които коментираме ние с тебе. Да. Трудно ще влезе богат в Божието царство. По-лесно е камила да мине през иглени уши, отколкото богат да влезе в Божието царство. И сега, къде е според мен е кривото тълкуване? Тая история е разказана в три от Евангелията, в първите три. В Матей, в Марк и в Лука. И в Марк горе-долу направено едно уточнение, което според мен я изяснява. Там пише следното нещо. Учениците също са го погледнали странно, Христос, като го е казал. Безстранна история се е, да ти кажа. Да. Погледнали са го странно. Чакай сега, какво искаш да кажеш? Богати хора не могат влезат в Божието царство? Как така? Само за бедни ли е християнството? И той им казва следното нещо. Учениците се смайваха за неговите думи, но в отговор Исус пак им каза, че да, колко е мъчно да влязат в Божието царство уния, които уповават на богатството. Тоест, въпросът не е дали да имаш или да нямаш пари, а дали разчиташ и уповаваш на тях. И според мен оттам идва тая уловка, че някои хора си мислят, чакай сега, аз трябва да ставам вярващ, значи аз трябва да забравя за пари, да стана един хипар, да си пусна дълга коса, да не се къпя, да спа на гарата или в парка. Това не е за мен живота. Аз искам да си имам къща, кола, да хода на море в чужбина. Ти как мислиш? Мислиш ли, че оттам е кривото разбиране на този текст и отчуждението на някои от хора от вярата? Че си мислят вяра и пари? Има нещо такова със сигурност. Ще ти кажа на мен какво ми случи като дете. Много необременен ученик бях
и видях един поп, който тича след трамвая. И си беше съпретнал Расто и отдолу беше много хубави дънки и маратонки. И аз шок. Шок, пърни, сках, я, това пък, пикам отдолу, очаквах сигурно да е бос, знам ли, някак се, нали, с чорапи само, очаквах някаква, нали, мизерия да има отдолу. И си викам, нещо тук има наредно. Значи, виж, това, което нас не се явно, дори без изобщо да знам много-много за християнство, тогава аз свързах вярващия човек с бедност. Той трябва да е беден, няма как. Ако е богат, нещо нередно има. Да, то между другото, уважаеми зрители, това е една много интересна такава дискусия, която е вървяла през вековете. В някои от вековете идеалът е бил да си много беден и се появили съответните монашески ордени. Францисканци, да. Мисля, че са това. После изведнъж идват бенедиктинците, които казват, че не е проблем да не си беден. И през вековете това се е меняло, така че явно тази заблуда си стои, дали да си беден или да си богат. Да се опитаме тази вечер леко да я разпръснем. Да се върнем, ако искаш, на това, което прочетахме преди малко, че всъщност Христос му казва на този млад човек, той не му казва, виж, важно е какво ще направиш, за да спечелиш вечен живот. Той му казва, важно е на какво уповаваш. Той му казва, трудно ще влязат тия в Божие царство, които уповават на богатството, които разчитат на богатството. Значи въпросът не е в парите, не е в сумата, а е в доверието. Как мислиш? Аз си мисля, добре, някой човек ще се каже, какво лошо ли има, примерно, да уповажа в парите? Вижте колко проблеми решават. И знаем хубаво, че много неща не решават, не ги купуваш. Но пък за камара другите си решение. И ако имаш много пари, много решения. И много... Тоест от тази гледна точка, какво е на човек, който примерно се каже, какво лошо има, примерно, да уповавам в това, че имам доста пари? Знаеш какво си мисля? Аз намерих, докато се готвих за днешния ни разговор, намерих и история в Библията, която е потвърждение на точно обратното, че ако някой си мисли, Христос ми гледа големите пари и сега иска да ми ги вземе, има история, която показва точно обратното. Изобщо не гледа на това, което е с големите пари, гледа на това с малките пари. Има една история, уважаеми зрители, когато Христос си седи в храма в Ерусалим, гледа хората, които остават дарения в касата на храма. Знаеш тази история. Да. И пише, че имало много хора, които са внасяли големи суми в касата на храма, но той не ги е гледал от тях, а казва на учениците, вижте сега тази бедна жена, която остави и две лепти. Лептата е малка такава медна монета гръцка. Все едно представете си 5 стотинки от нашата. Тоест, имаш един, който остава, да речем, 1000 гръцки пари, каквито и да са били. И имаш някой, който остава 10 стотинки. И сега Христос каза, не го гледай тоя, който жертва, все едно като младежа, трябва да пожертва голяма сума. Гледай тоя с 10 стотинки. Тоест, явно Христос не го вълнува сумата. Не го вълнува това, което пише там в тази история, аз съм си го извадил. От всички, които пуснаха пари, тя даде най-много, защото другите дадаха от излишъка си, а тя даде от недоимъка си всичко, което имаше, пусна целия си имот. Тоест, тя пак се едно се довери. Каза, аз с тия 10 стотинки няма да си оправя живота, да взема да се довера. И пак се връщаме в въпроса на доверието. И ти предлагам да се фанеме за три неща, които ми се струва, че много често идват да заместят доверието в Бога. И са много лесни да им повярваш. Едното е имущество и пари, другото са хора, да се довериш супер много на хора, и третото да се довериш супер много на себе си. Това ми е любимо, на себе си. Ти от тия трите, кое ти е най-твоето? На хора, може би. На хора ли си? На ти? Хора, да. Аз съм качили повече последното на себе си. И нито едно от тия не е достатъчно добро. Аз се знам, че не съм много силен, да го кажем. Но... Значи, от това, което стигаме, че не сме от тия с парите, може би, защото не сме и някакви невероятни паралии с тебе. Това ни върши добра работа. Добре, да кажем по някакви думи за тия изкушения. Парите. Ми лесна работа е да се изкушен от парите. Поне така замислям, защото поне света, в който живееме, той сякаш изглежда движен само от пари. Така ще кажа, дори аз мисля, че не случайно, като каза, че той през вековете се движи този дебат, нали, бедни сме богати. Замисли, дори вярващи хора, как тази тема, колко е особено разбалансираща нещата. Непрекъснато има нещо в нея, което така силно влияе на вярващи хора, нали, вкоренени, така го кажем, запознати с писанията, а колко повече на хора, които изобщо стоят далеч от тези неща. И ти като се замислиш, виж в народната мълва, къде варира горе от това? От едното, което е богатите също плачат, нали? Не бъди богат, че отпак мало плачеш. До това по-добре да плачеш в Мерцедес, отколко да плачеш трабанче, нали? Народа ги е казал и двете неща. Ако искаш да прочетем един цитат от Лука, 16 глава, и да го коментираме набързо.
Христос казва следните думи. Никой служител не може да служи на двама господари, защото или ще намрази единия, и другия ще обикне, или ще се привърже към единия, а другия ще презира. Не може да служите на Бога и на мамона. Що според тебе не може да служиш на едното или на другото? Ами, явно, едновременно. Явно си противоречат, явно са на така сказать, две различни планети. Различни неща, на които различни се довериш. Ценностни системи, различно, да. Значи абсолютно всичко е различно. Именно ще... А ти имаш ли пример за богат човек, такъв добър пример за богат човек, в така в главата си? Като си помислиш за някой и си кажеш, е, това ми е добър пример за човек, който не го владеят парите него, ами то не уповава на парите ми. Ами, значи, не мога да кажа, че имам, но много ме впечатлява това, което прави, примерно този собственика на Фейсбук. Мисля, не му света, не съм до него, не знам какво прави, но това замислих, той е един от първите, които се включиха в това съглашение на топ богатащи на света, дариха някакви колосални суми. Да. Буквално доброволно за благотворителност. Това ми е много така, много добро впечатление ми направи. Това всъщност наистина тези хора, които са разбрали много добре, че колкото и пари да имаш, както казваш един друг от тези богатащи, нито могат да спъдат едновременно две къщи, нито да караме едновременно две коли, нито да носят едновременно два костюма. И разбират много ясно, че парите не са изобщо значит, това, за което нали, ги мислим и се стремим, особено ние дето ги нямаме тези пари. Той ми е добър пример. Дори ако ще е с този скромен начин, те го направиха моден на обличане, но дори това е едно отрицание на цялата показност. Нали. Сега чули за новия стил, норкор. Именно неговия, да. На нормално сърце, нормално сърце. Нормално сърце. Уважаеми зрители, да ви кажем това. Нормкор е мода, такава модна линия сред най-богатите хора на света, които външно, видимо, не искат по никакъв начин да парадират с парите си и се носят с най-абсолютно убити цветове, кежуал, по дънки, по тениски, така че изобщо да не се отличават от обикновения човек. Това е някакво явно опит за нормалност на тия много богати хора. Да, на мене ми хареса. Знаеш, кое ми хареса друго на мене? Четах преди известно време за Стинг, който още от сега си е подготвил там завещания, дарения и се е разпоредил с имуществото си, така че да остави на децата си нищо. Или да им остави някакви, примерно, няколко десетки хиляди долара и това е, този човек милионер. Той е голям лошотия. Защото не е искал да ги разглезва с парите си. Просто иска да живеят и да растат като хора от нулата. Това ми е прави интересно впечатление. Това е много интересен момент, да. Е, човек, който значи, има слава, има пари, уважаеми зрители, обаче решава, няма да уповавам на тия неща. Мога да ми развалят семейството. Сега това не е лесен избор, но ето, че някой го направил. Добре, дай отиваме на другото, ако искаш. Разчитане и залагане много на картата хора. Не, дет съм аз. Да, намерил съм ти стих на твоята категория. Еремия, 17 глава. Така казва Господ, проклет да бъде он човек, който уповава на човека и прави плътта своя мишца, и чието сърце се отдалечава от Господа. Виж, значи има един нюанс, че хора, които много слагат очакването си върху други хора, някакси се отдалечават от Бога, защото очакват от хора. Да, и направо са си заплашения, ти кажеш. Заплашения. Виждал ли си го това в практиката да се случва? Някой си слага много очакването на хора и се срива. Айде да не използваме думата проклятие. Ами да ти кажа, не знам, не съм го виждал, но по себе си, като казвам, че аз примерно много така... И като ученик, ако ще по-нататък, примерно, когато имам някой добър пример около мене като човек, ай, ще кажа, не че да му подържавам, но така едно много солидно доверие изграждам в него и въобще и думата му става закон за много неща, така едно пълно доверие. И би, ако ще съм склонен, така не почти се едно да всеки надежди така си насоча в тази посока. Ето човек, той ще каже, той ще го прави. Така че познато ми е усещането. Не съм, слава на Бога, не съм виждал нали, сгромолясването от това нещо. Но ми е познат това измамно усещане да някакси си... Да, може би знаеш къде е хлузгавото, защото като четеме Библията и сигурно на тебе ти е направил впечатление, че самия Бог иска едно такова отношение спрямо Него, като тръгваш да го опознаваш в началото да се опреш на знанието на други хора. Нали, сега има някакви зрители, които вие може би никога не сте отварали тази книга. Ние сме чели някакви неща и ви даваме нещо А и Б. Но истината е, че ние не сме източника за вашата информираност за Бога и цялата книга го казва, че в един момент това трябва да си стане аз да си отворя и аз да си прочета. Някой да ти даде основа и ти си продължиш. Така че може би същия принцип и с хора. Може да вземем нещо добро от хора и после вече да си намериш собственото си, това, което аз трябва да правя. А някой път забелявал си, хората могат като те снабдяват с разни неща, примерно, ако имаш и богати приятели. Той ти става като личен бог. Не, да. Той ще даде колица, ще ти помогне за това нещо. Да, ето виж, Стинг го е решил проблема с личния бог с децата. Не е бог на децата. Децата могат са много добре. И последното това пък е моето вяра в себе си. Пак съм си намерил стих, че в Ефесяни 2 глава пише, защото по благодат сте спасени чрез вяра, и то не от самите вас. Това е дар от Бога, не чрез дела, за да не се похвали никой.
Добре, аз не знам да те питам в тази категория вяра в себе си, защото пак се нямам. Аз почти винаги в началото, като си мисля така в себе си, много вяра и в себе си оповай, аз моля автоматично си представям пък как рухвам от някаква болест и те цикли всичко, което вярвам ми е рухнал и кой ще помогне тук нататък. Аз ще ти кажа как при мен работи това нещо. Според мен това работи при хора, които са, на английски има така дума, doers, нали, такива правячи. Uh-huh. Аз, примерно, ми е много трудно да си обуздава да не правя нещо. Това ми е много трудно. И понеже, ако имаш такава енергия да правиш неща, и ти виждаш, ти като правиш много неща, и те и доста неща се случват. Някакси просто от самото количество, не че ти си някакъв великан, просто правиш много количество и в един момент някакви неща се случват. И ти си кажеш, ми, явно така работи света, нали, дай ще правя много неща и някои от тия ще са успешни. И в един момент ти така каталясваш и така се изморяваш и аз в един момент вече, да ти кажа, съм достигнал до това, аз мога да си просто разсипа всичко от правене на неща, имам един предел, дето го виждам, че не мога да го наскоча. Направо си като граница така, имам си човешка граница, като оттам нататък не мога да си помогна сам. Поне си я стигнал, знаеш къде? Стигнал съм, да, и това покрай вярата да ти кажа, защото като вземеш да го четеш това нещо, да видиш, че дори спасението на човека, бе, не зависи от дела. Смисъл, уважаеми зрители, много пъти си мислиме, дай сега ще направя нещо добро и така ще се оправя в очите на Бога. Сега ще помогна някой беден, някой болен. Не, че това не са хубави неща, обаче самия Бог казва, бе, не дей тръгва по този път на купуване и продаване на спасение. Не става по този начин. И затова има спасител. И това самия мене много някакси ми даде възможност да помисля, бе, не са най-важни моите дела. Ако ги има, ами супер. Но, примерно, мен тук ми е било винаги купичката. Да повярвам, че аз ще си изработа, по-скоро в изработването на нещо, разбираш, не толкова даже, че аз съм, нали, великан, просто, че аз ще го изработя, като една малка мравчица там ще си кюпкам. Ще си го заслужа. Ще си го заслужа. И това е, в основата на това стои въпрос с доколко вярваш, че нещо имаш право на него по принцип, че си обичан, прият, желан по принцип и доколко вярваш, че абе, не, никой не му е отдадено това по дефолт. Дай сега си го изработвай. Това са неща, които се случват в малките години в семейството. Има семейства, които го дават това послание повече, други малко, по-леко. Ами, уважаеми зрители, може да обобщим, значи, темата, която е спряла вашето внимание, веднъж да изкарам пари, те ще ми се оправили живота, с Иво доста така подискутирахме. Бог никога не би поставил така въпроса. Ще изкарам пари и си оправя живота. По-скоро би казал, не веднъж да изкараш пари, ами веднъж да ми взимаш доверие и виждали няма да ти се оправят нещата. Защото парите са явно като всеки друг ресурс. Ум, талант, красота, физическа сила. Те не отиват при всеки. Не е всеки много талантлив или много красив или много умен. И с парите е така, не са за всеки. И очевидно, когато дойдат при някой от нас, при мене, при тебе, със сигурност има цел, за която са дошли. Откъснати от целта, за която са дошли парите в живота ни, те могат да се превърнат в зло. Красота, превърната в самоцел, се превръща в суета. Сила, откъсната от правилната цел, се превръща в агресия и в диктатура. Пари, откъснати от тяхната цел, се превръщат в разточителство и в глезене. Така че и да изкара човек много пари, това няма да разреши нищо. По-скоро ще зададе още един голям и нов въпрос. Боже, що ми ги даваш тия пари? Дай да видя коя е смислената цел, за която ми ги даваш, за да не ме разрушат. Има ли нещо повече от това, просто да живее добре? И тук иска слушане на Божия глас и доверие. Пак началната тема, на кое се доверяваме. Така че може да си мислим по темата. Ивчо, благодаря ти. И аз ти благодаря, Теньо.